Здравейте, приятели на Поверително от кухнята! Аз съм Радка и днес ще ви предложа една моя любима салата с пилешко. Ето ги и продуктите. 250 грама пилешки гърди сварени, 3 варени картофа, 3 варени моркова, 150 грама царевица от консерва, 200 грама майонеза, 5 мариновани краставички, черен пипер, сол и магданоз за декорация. Първа стъпка е да нарежем пилешкото филе. Ето така на малки купчета. Нарязали сме пилешкото и сега продължаваме с картофите наполовина и ето така и тях на купчета. И ги добавяме към пилешкото. Картофите и те са в купата. Сега е ред на морковите. Режем ги на две. И добавяме и чак в купата. Морковите и те са в купата. Сега е време за маринованите краставички. На две и режем на такива парченца. Краставичките ни са вече нарязани. Добавяме царевицата. Добавяме сол. Малко черно пиперче и накрая добавяме майонезата. И започваме да разбъркваме, да се смеси всичко. Салатата ни е вече готова. Ето, разбъркана. Време е да я сервираме. И за малко разкош започваме да нарязваме малко магданоз. Страхотна салата, лесна, много вкусна. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал Поверително от кухнята. Довиждане и до нови срещи!